Продължаваме с водещите новини от света на високите технологии. Тази сутрин ще ни ги представи Бойчо Попов, главен редактор на сайта InvestorBG. Здравей, Бойо! Здравей, Христо! Илон Мъск не изключва сливане с друг автомобилен производител. Има ли вече яснота кой може да бъде той? Ами не, за сега не, но за първи път Мъск наистина говори за сливания в бранша и не изключва сливането на своя производител на електрически автомобили с традиционни производители от индустрията. Определено няма да започнем враждебен опит за поглъщане, подчерта Мъск по време на връчването на наградите Axel Springer Awards в Берлин вчера, на 1 декември. Но ако конкурент се обърнал към Тесло с предложение, то би било обсъдено, поясни още той. В рамките на тенденцията към електромобилност, Тесла се превърна в най-високо оценявания производител на автомобили в света с пазарна стойност от около 550 милиарда долара. Мъск каза също така, че според него след 10 години по-голямата част от новите превозни средства ще имат възможности за автономно шофиране. В същото време все още обаче ще има ситуации, в които хората ще предпочитат да шофират сами. Но ще бъде все по-необичайно да карате сами собствената си кола, твърди предприемачът. Експертите обаче до голяма степен са единодушни, че напълно автоматизираните роботизирани автомобили ще се движат по улиците едва в далечното бъдеще, ако изобщо това се случи. Мъск обаче е сигурен. Всички нови коли ще бъдат напълно автономни след 10 години, каза той. От тях 70-80% ще ли да бъдат с електрическо задвижване. Автономно и електрическо. Това е бъдещето, казва Мъск. Той по принцип, както знаеш и ти, но също и нашите зрители, е известен със своите смели анонси. Още през юли тази година Мъск обеща на Световната конференция за изкуствен интелект в Шанхай, че Тесла ще достигне ниво 5 до края на годината, т.е. напълно автономно превозно средство, което може да се справи с всякакви автомобилни пътни ситуации и не се нуждае от човешка намеса. Само че експерти, като например Тим Уркхарт от Американския следователски институт IHS Market, нарекаха този анонс доста дързък. От тогава наистина Тесла тества своята бета-версия на автопилота си Full Self Driving, но далеч не става дума за самоуправляваща се кола. Уркхарт казва, че дори Тесла да може да произвежда технологията, регулаторите на всички основни пазари далеч не са готови да разрешат напълно автономни превозни средства по пътищата. Според Мъск обаче ще са нужни доста години и времето до 2050 година да много доживеем с теб, докато всички автомобили в света се движат на техническо ниво самостоятелно. Изчислението му е до някъде логическо. В момента в света има около 2 милиарда автомобила. 100 милиона от тях или 5% се купуват всяка година и се добавят. Ако всички новопродадени превозни средства могат да се карат сами от 2300 година насам, то ще отнеме още 20 години, докато всички стари бъдат заменени с новите. Мъск твърди, че няма нищо против шофирането само по себе си. Според него то било забавно по, например, криволичащите селски пътища. Обаче съвсем различно било положението, например, в градския трафик с задръстванията. Знаем, например, в София какво се случва в час пик, когато не сме в пандемия, разбира се. В Калифорния хората пък губили по 2 часа от времето си в шофирания в задръствания, което според Мъск е доста голяма лудост. Също така Мъск поясни вчера при награждаването си, че след завършването на фабриката на компанията в Грюнхайде, близо до германската столица, той щял да прекарва много повече време в Германия. Припомням, че американската компания планира да произвежда до 500 000 коли годишно в завода от следващото лято. Сега малко за годишната награда на Springer Group. Това е издателят на Bild и на Welt. Тя се присъжда за пети път и ежегодно почита хора, които, например, променят пазарите, иновативни се, създават нещо величествено, формат културата, но в същото време са способни да поемат и социална отговорност. Тази награда няма парично изражение, както, например, Нобеловите награди. Досегашните победители са основателят на Facebook Марк Зъкърбърг, уеб-пионерът Тим Барнърс-Ли, основателят на Амазон Джеф Безос и икономистът и критик на онлайн платформите Шошана Зубов. Още една новина, ако ми позволиш накратко за Тесла. Главният изпълнителен директор Мъск предупреди във вътрешно фирмен имейл, че набиращите скорост акции на компанията му могат да бъдат
цитирам, смачкани, ако инвеститорите започнат да се притесняват за способността на производителя на електрически автомобили да постигне очакванията за печалбата. Мъск призова служителите да останат съсредоточени върху намаляването на разходите и да предотвратят обрат в нарастващата цена на акциите на Тесла в мейл, който е бил изпратен във вторник до служителите, докато компанията, базирана в Palo Alto, работи за постигане на целта за доставка на поне 500 000 коли през тази година. Какво пише в мейла, който го цитират колегите ни от Bloomberg? Когато разглеждаме реалната нерентабилност, тя е много ниска, около 1% за последната година. Инвеститорите не дават много сериозно доверие за бъдещата рентабилност, но ако в даден момент стигнат до заключението, че това няма да се случи, акциите не веднага ще се смачкат като суфле под чук, пише Илон Мъск. Доста интересно сравнение, наистина. Акциите на автомобилния производител поскъпнаха с почти 600% тази година участие и заради очакванията, че компанията може да се присъедини към индекса S&P 500, което всъщност ще стане на 21 декември, но също така и подпомогнати от петото поредно тримесечие на печалба, която беше отчетена през октомври, а Мъск и главният финансов директор Захари Кърхорн са фокусирани в продължение на няколко тримесечия върху намаляването на разходите. Припомням, че Тесла в крайна сметка харчи милиарди за нови фабрики, както в Остин, Тексас, така и близо до Берлин, фабриката, за която споменах, за да разшири своя глобален отпечатък в производството и продажбите. Какво ще пише Мъск? Във време в това, като това, когато акциите не достигат нови висоти, може да изглежда, че внимателните разходи не са толкова важни. Това определено не е вярно. Много по-важно, за да направим автомобилите си достъпни, е това да сме по-интелигентни за това как харчим парите. Това според Мъск било трудна игра на стотинки, изискваща хиляди добри идеи за подобряване на всеки един процес, частичните разходи, фабричния процес или опростяване на дизайна, като същевременно обаче се повишават качеството и възможностите. Чудесна идея според Мъск би била тази, която спестява $5, но в огромното си мнозинство идеите за подобрения ставали, касаяли само примерно 50 цента тук или 20 цента там. Достъпността на превозните средства е доста голям проблем, за който изпълнителният директор става все по-загрижен, тъй като обемите на продажби на Тесла нарастват отвъд нейния нишов статут. Мъск заяви, че бил готов да жертва рентабилността, за да продава повече и по-евтини автомобили. Това го казваше неколкократно през последните месеци. Той, припомним, обеща да пусне и кола за под $25 000 до 2023 година, а в момента най-евтиният автомобил на Тесла е Model 3, чиято цена обаче започва от $37 990. Бой, още една интересна новина. Salesforce купува софтуерния производител Slack за над $27 милиарда. До какво ще доведе тази сделка? Много интересни трансформации на пазара. Наистина, Salescom сключва сделката за закупуването на Slack Technologies за $27 700 000. Това е сделка, за която съобщихме, че се очертава преди няколко дни. Тя ще бъде платена в долари и в акции, давайки на корпоративния софтуерен гигант една популярна платформа за комуникация на работното място в една от най-големите технологични сделки за годината и най-голямата в историята на Salesforce, разбира се. Тя се очаква да приключи до края на юли. Инвеститорите в Slack ще получат по $26.78 за всеки дял в компанията, както и 0,0776% дял от Salesforce за всяка акция. Това представлява 55% премия спрямо цената на Slack към 24 ноември, денят в който се заговори за сделката. Главният изпълнителен директор на Salesforce Марк Беньов организирал вече повече от 60 придобивания за 21 години, превръщайки компанията си от избухването на ерата на dot-com балона до титан в облачните изчисления. Сделката, всъщност, да се върна към въпроса ти, ще даде на лидера в програмите за управление на взаимоотношенията с клиенти ново оръжие за атака срещу Microsoft. Продуктът на Microsoft Teams, който предлага възможности на работното място, инструменти за автоматизация и хостинг
за видеоконференции и всъщност е основен конкурент на Slack. Заедно обаче двете компании могат да оформят бъдещето на корпоративния софтуер и ще трансформират начина, по който всички работят в изцяло дигиталния свят, работещ от всякъде, казва Беньов в своето изявление. Стюарт Бътърфилд, който е основател и главен изпълнителен директор на Slack, ще продължи да ръководи бизнеса като подразделение на Salesforce, когато сделката приключи. Той твърди, че е развълнуван да се присъедини към компанията, която е предизвикала облачната революция. Акциите на Salesforce междувременно поевтиняха с около 4% в разширената сесия до ниво от $241.35. От началото на тази година книжата са поскъпнали с 48%. Акциите на Slack пък почти не се промениха след затварянето на сесията на ниво от $43.84. Още две думи само. Salesforce беше сред първите компании в бързо развиващия се облачен софтуер, когато стана публична през 2004 година и се стреми да генерира годишни увеличения на приходите с повече от една четвърт. Slack пък, който се очаква да увеличи продажбите си с почти 40% през тази фискална година, може да помогне в това усилие. Компанията Slack беше стартирана през 2013 година и стана публична чрез директно листване през 2019 година. Bloomberg съобщи, че редица компании, включително Amazon, Microsoft и Google на Alphabet са проявявали интерес да придобият Slack, но още преди тя да стане публична компания, т.е. когато е била в частни ръце. Благодаря ти. Благодаря ти много, Бойо, за тази информация. Главният редактор на InvestorBG Бойчо Попов с актуалните новини от света на високите технологии.